Сградата е строена към 1929-1930 година. Основно е известна с това, че там три нощи е бил, нали, Алфонс де Ламартин, който по-късно е министър на външните работи на Франция. И той е първия, който казва хубави думи за българите и твърди, че те са достатъчно вече грамотни, че са достатъчно обществено, нали, осъзнати, за да имат своя държава. След плочата, която се слага на къща на Мартин 1923 година, поддръжката е вече започва да ангажира българската държава. Да не остави, нали, така да стане, че да падне къщата. И тя започва да се грижи за нея, макар и малко, макар и оскъдно, макар и от време на време. През 1936 година се оплаква собственичката на сградата, че тя ходи, търси помощ от институциите и не трябва къща да се оправи. Нали? И то не е изненада, защото къщата е изключително сложна, конструктивно като решение, изключително сложна. Много е хубава, много е интересна, много е внушителна, но изключително трудна за поддръжка. За нейната слава допринася и кмета Божидар Здравков, който започва да кане там та къща Ламартин видните гости. Идва Фуке, кмет на Париж, 1833 година. Там, на Ламартиновата къща, има и запазена снимка. Фуке, съпругата му, Божидар Здравков. Нали? След това идва Едуард Тирио по покана на Демократическата партия за един конгрес в София. Не случайно и през 1960 година от родния град на Ламартин, Макон, са получени копия и оригинали някои, за да се устрои на музейна експозиция за Ламартин в къщата. Доктор Бирдъс някъде към 1830 година, мисля, завършва медицина и една колежка от Старинен Пловдив успя да намери дисертацията му. Той е лекаря, който, когато Ламартин се разболява на път за София, той е един от лекарите, които Георги Мавриди изпраща да помогнат. Но, слава Богу, преди това е минал един гръцки лекар, който е успял да успял е да направи всичко възможно за да се спаси Ламартин, защото той е бил много тежко засегнат от маларията. Престоя вече съвместния на Бирда с Ламартин, преминал повече в разговори, нали, спомени.